Празни опаковки, втора част. Виждам, че тук ми фокусира върху лицето. Така. Продължавам с едно масло за тяло на Джустин, което за мен беше страхотен продукт. Беше доста скъпичко. Мисля, че последния път дадох 60 лева за него. С няколко вида масла. Беше фантастично просто. Препоръчва се предимно против стрии. То е южноафрикански продукт. Също това, което се продава по аптеките, също е южноафриканско, много известното. Аз не съм се мазала с него, не мога да ви кажа как се казва. Но на Джустин беше страхотно олиото. Така бързо попиваше, невероятен аромат. Страхотен. Освен това с фактор 25, с витамин С. Много хубав луксозен продукт. И той е спрян, за съжаление. Друго за тяло не виждам. Да ви покажа и маслата, които са ароматните. Това беше с ванилия. И така го слагам в дифузера. Някъде поне 10 на 15 капки в топла вода. Забелязах, че когато тези капки масло се сложат в топлата вода, тогава дифузерът върши работа. Дифузерите, нали, са от тези с пръчиците. И ароматната свещ от кампанията срещу рака на гърдата. Тя дори не е и много скъпа. Освен това има много приятен аромат. Да си спомням точно на какво беше. И ето, чашката. Красива. Виждате, че е съвсем до края изгоряла. Така че включете се и вие в благотворителните кампании, ако още не сте се включвали. Грижа за ногтите. Спрея за бързо съхнене на лак. Не го използвах до края, защото му мина срока на годност и вече не беше същият. Тук имам едно масло, което беше за кожичките. Беше много мазно обаче и затова не съм го използвала до край. То също е такъв стар продукт. Тук ще се разделя още с два лака. Бяха една такава красива серия. Precious Earth. Според мен вече не е от добро качество. Единият. Този беше много приятен цвят, много си го харесвах. Но и той вече е старичък. Не мога да видя коя година са произведени. Този беше много приятен, наистина такъв телесен. Макар че аз предпочитам по-ярките цветове. Това е база. Дори много съм я ползвала. Общо взето преди това вече не са толкова добри продуктите. Но така ми вършеше работа. Нямам кой знае какви лоши впечатления от нея. За лице. Основата за грим, хидратиращата. Ползвам предимно нея, защото я усещам по-добре на лицето си. Тази, която е матиращата, я ползвам само в много горещи дни. Ако не ви се слага крем отдолу, фондютена ви е с фактор, това е добро решение. Да не е просто върху кожата. Сега съм си взела още една. И ето този фондютен ми свърши. Той вече е в друга опаковка. Flawless. Така наистина матираше лицето. Доволна бях от него. В големите жеги така добре се държеше. И доста време го ползвах. Спирали. Тази е водоустойчива. Бях много доволна от нея. Даже и сега ми се струва, че може да се ползва, но аз имам принцип на 3 месеца си сменявам спиралите. Това е такава, която бих могла да си купя отново.
Доколкото си спомням, беше... не, тази е Black is Black. Мислех, че е черно-кафява. И лятната ми спирала на Euphoric лилава. Тя беше издана от преди 1-2 години. Общо взето лятото изкарах с нея. Много ми харесва. За съжаление вече нямаме лилави спирали. Препоръча ми едно от моите момичета, за което съм и много благодарна. И следват тук много червила. Да видим сега. Червило на Лукс, произведено от 20-та година. Не, това не е червило, това е балсам. Въпреки всичките си препоръки, този балсам изобщо не ми допадна. Стоеше ми едно такова пластмасово на устните. Като цвят не е неприятен, но някакси самото усещане, което имах, беше доста неприятно. И затова не съм го и ползвала. Ако вие сте ползвали, кажете ми и вие ли сте имали такова усещане. Нещо роуз е. Следва едно червило. Просто го намерих, се търкаляше. 14-та година е произведено. Доста приятно изглежда. Също е на Avon. И да ви кажа, няма значение, че 9 години са минали и така го усещам много меко на ръката си. Може би ето така ги сложа. Да се виждат до някъде. Червило рози. Това беше едно от любимите ми червила. Страхотен цвят. Погледнете. Толкова е шик. Но и с него се разделям единствено по тази причина, че е произведено от 20-та година. Но беше едно от червилата, които много ползвам. И ако искате такова матиращо, го има сега в Хидрамат. Аз го показах в една от поръчките си. Една серия. Това червило го бях взела само защото го нямаше като мостра. За съжаление не се оказа добро попадение. Някакъв корал беше. Атрактив ли е, какъв е? То страшен корал просто. Погледнете. Разбира се, има жени, на които това оранжево им отива. Но аз не съм от тях. И тогава не си спомням, що не можах да реагирам да го върна. Но слагала съм го 1-2 пъти. Power Stay от първите червила. Също произведено. Това е даже 19-та година. Run of Rose. Да си припомним какъв цвят беше. Хубав е цвета. Но тъй като това е течно червило, тук вече няма компромиси. Отваря се 1 година и край. Глос за устни. Даже този мисля, че е от новите. Приятен. Вижте и чечицата колко е хубава, вече така е извита. Това е червило 2 в 1, серията Марк. Тук имаме писец. И от другата страна, който е като молив за устни, от другата страна е червилото. Но някакси тази консистенция не ми понесе. Беше по-ярко, разбира се, сега много слабо се вижда. И не беше много ефтино, над 10 лева беше, но нали сме любопитни всички, да видим, да пробваме. Така. И остана пак един гланц, който го бях взела на някаква промоция
Още по времето, когато пазарувах от Strawberry.net. От тези, които нали се върти тук, излиза течност, която вече е станала като лепило. Той, когато го взех, не беше много прясно. Беше някакво намаление, явно заради това, че скоро му изтича срока на годност. Ако сте ползвали на тази фирма, кажете хубави ли са. Така, тук виждам, това са сенките за очи, които са от серията с лаковете Precious Earth. Тези се разделям с тях, защото когато ги нанасям на очите, вижте колко е. То направо като молив. Много твърдо едно такова, иначе са много красиви. Имам още два цвята от тях. Единият е кафяв, другият е много светъл, златист и те са много приятни, когато се нанасят. Даже още си ги ползвам. Но този така по-твърдичък. Хубави бяха тези сенки. Доста ми е останало, за съжаление. Така. И тук останаха няколко бижута. Погледнете колко красив пръстен. Но вече ми е малък. Много красив, в синьо. Имаше още бижута към тях. И се разделям с него, защото от вътрешната страна така малко се е изтъркало сребристото. Други бижута, с които се разделям, това са ето тези обици. Да, те не са и съвсем добри, но така или иначе не ги нося, няма смисъл да стоят. Те са на винт. Носила съм ги с черни колиета, даже вече не си спомням с какво. Има и пръстен към тях. С този пръстен, за съжаление, също се разделям. Тъй като, както виждате, тук на някои места се е поизтъркало. Се чуди човек златисто ли е, сребристо ли е. Иначе като модел е много красив. Преди Avon имахме много хубави бижута, сега са малко по-безинтересни. Ето и още един пръстен, който предполагам, че не е циркон, това е някакво стъкълце. Самия модел много не ми допадна. Може би ако беше само стъкълцето, щеше да е по-добре, отколкото отстрани да има още там някакви такива неща. Поне на мен не ми допадат, аз предпочитам по-изчистените форми, по-геометричните. И друго, с което ще се разделя, това е ето това колие, защото вижте, че тук така има замърсено. Паднало е от перличката, така да кажа. Иначе те са много хубави колиенца. Веришката му беше по-различна и направих размяна за едно друго колие, което беше с сухи цветя, а пък неговата веришка, която вижте тук какво и се случи и не може нищо да се направи по въпроса. Така че с това колие се разделям, а пък другото си го нося понякога. И така, това бяха моите празни опаковки за това видео от 2 части. Благодаря на всички, които бяха с мен. Споделете, моля, вашите впечатления от тези продукти. Дайте ми някои препоръки. Разбира се, всичко, което казах е мое впечатление или на семейството ми. И дайте лайк на видеото, абонирайте се за канала ми. От мен приятна вечер, хубав ден и до скоро виждане.